Темата за снет с финансирането на Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони. Преди началото на представянето. Призоваваме ви да гласувате не за вашите хора, а за този, който ви е харесал, тази група, която ви е харесала най-много. Честито! Този паметник, който нашата партия издигна, е в чест на скъпите жертви, които вашето малко, но героично село даде за майка България.
Честит празник! Добре сте ни дошли на Сирни Заговезни в село Първенец. Едно село с най-тачения, най-предпочитания, най-ценения, най-ценния, най-пъстрия и красив празник – нашия карнавал, карнавалите. С месеца от изворските станчинари, преселили се в селото, и карнавалното шествие става една прекрасна, красива пастрота. Паралелно с костюмите, всяко едно семейство, всяка една домакиня приготвя в близкия месец, подготвя своята трапеза, на която ще постави важните неща там, които от векове се слагат. Нейно величество баница със сирене. Всяка една баница със сирене може да бъде претворена по различен, уникален начин от всяка една домакиня. Това сме показали и ние на нашата трапеза. Как по различен начин може да звучи едно ястие, една баница, питка със сирене. И за голямата станчинарска група на Първенец. И така, добър ден, скъпи първенчани, добре дошли и вие, уважаеми гости на село Първенец. В днешния ден се събрали за да отпразнуваме най-обичаният и почитан празник в село Първенец, а именно Сирни Заговезни. Сирни Заговезни, известен още като Прошка или Сирница, е един от най-значимите празници в българския народен календар. Той бележи последния ден преди началото на великденските пости и е свързан с дълбоки традиции и обичаи, насочени към прошка, пречистване и подготовка за духовно възраждане. На сцената тук при мен, за слово към всички вас, е кметът на община Родопи, вашите ворния по респекти за господин Павел Михайлов. Честит празник на всички от мен. Както казват някои за Първенец, новата година започва от този ден. Днес е ден за прошка, така че искам прошка от всички вас, ако съм сгрешил, но и ден за празнуване, така че ви пожелавам много хубаво настроение. Трябва да спазваме традициите. И именно за това. Това са хората, които правят този празник години наред. Аплодисменти и големи благодарности към станчинарите на Първенец. Искам да отправя своята благодарност и към организаторите на това събитие, Народно читалище Съзнание село Първенец. Аплодисменти и за тях. Димитър Трайков, който забира 84-та година. Няма го, ако е тук, нека да дойде на сцената. Ето го! Бати Митко, заповядай! Добър ден на всички гости от Първенец и всички гости от окръга. Живи и здрави да бъдат! Цяла България мир и любов да има! Поздравявам кмета за това хубаво тържество, което го организира и му желая дълги, много дълги години. Така да продължава. А на младите карнавали
да ме послушат. Аз съм на 85 години и не съм се спрял да се маскирам. Да вземат да последват тази хубава традиция, да не я забравят и да продължат още много, много дълги години след нашата смърт. Пожелавам на всички гости от цяла България, които са наложили, най-много тук на ръководителите, които организираха това хубаво тържество, да не забравят, че това е най-хубавия празник на село Първенец. Още веднъж живи и здрави да бъдете! Ти какво си, бе? Какво ти има на това? Много рискно. Направо сол. Нищо няма. Пише на другите да не се виждат. Основната дейност по проекта е създаването на станчинарска група към Народното дание 1914 на село Първенец с мерак и помощ от жители на село Първенец. Тя вече е факт. Уважаеми гости, дами и господа, представям ви станчинарска група към Народно читалище Съзнание, село Първенец, с ръководител секретаря на читалището Деян Динков. Аплодисменти! Станчинарската група към Народно читалище Съзнание. Честит празник на всички от мен. Филмът е заснет с финансирането на Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони.